Здравейте, пичове, съм Айдоно и днеска продължаваме. Това е новата ми поредица на FIFA. Днеска сме 30 март, така сигурно ще клипа и ще правим кариера на FIFA 2012. Нека да напишем Айдоно. Така, Айдоно. Така, давам тук набързо Арсенал. С Арсенал ще си джиткам. Тенкс. Така, ще играем много на FIFA-та. Ще направим кариера, нещо като менеджер ще бъда там, ще джиткам. Така. Сега трябва да изчакаме малко, снимам с 90 FPS. Да. Кажете, прилагайте игри долу в коментарите. И пишете, ако искате да направите ново блокче. Нали. Така, Advanced Tutorial. Да, те прости ги знам тук. През Б, гай. Гай. Махайте ги те. Така, значи Exhibition не, Ultimate не, Creed Tournament, Custom Games Online, My FIFA Online, Custom FIFA, The Teams. Само да разгледам, защото сега преди малко си качих играта и не знам за какво става въпрос. Ми би трябва да е тука. Creed Tournament. Така ще играем с... Така сега Арсенал е най-добър. Ливърпул срещу... Да, ще се играе с Арсенал. Бе, Арсенал, брат ми. Махайте го това, бе. Така. Турнамента ще се ка... The Create... Fuck. Да, другите не са мои, другите са братовчетни. Next match. Play. Play, ре! Абе, хубаво, матка. Така ще бъдем. Play match. Така, че ще цъкам в момента с джойстик. Чао! И така, тук съм и почваме с матча. Това е някакви сега тук тренировки, да си тренираме играчите. Така, съм много добър на тази игра. Не, ако играем мултиплеер, да кажем с Венодей, че се ще ми бие 200 пъти. Или пак, ако не му направя това. Не, взимам се и започваме с матча.